да оставим и в нашия случай ще ползваме дипловрак, пастърва, лефер, попчета и миди. Буквално отидах на пазара, видях какво е най-хубавото, което ми харесва и прясно в момента. Взех и тия морски продукти. Филетирал съм рибата, оставил съм главите. Много е важно хрилетите да не се махат и да се изплакне самата риба от кръвта, въпреки че после, като я добавим в бульона, нали, махаме пяната. Това е реално коагулиралата кръв, нали, за да е чист бульона след това. Но искаш да кажеш нещо? Не, съблюдавам как приготвяте вашият бульон. Да, в случая няма нужда да... Аз просто обичам да дам повече вкус на бульона, затова с малко, не голямо количество мазнина, малко масло сложих. И масло, по принцип аз обичам масло, може да ползвате слънчогледово олио, някой може да ползва зехтин. Така че пак варианти много. Но сотираме леко зеленчуците, без да даваме цвят. Просто да се пуснат ароматите. В нашия бульон ние ще ползваме пак, както ви казах, основата, тя е задължителна. Лук, моркови и целина. В нашия случай също има домат, розов домат. Има една глава чесън, която е измита и просто отрязана. И имаме дръжки от девисил и копър, може и магданоз. По принцип аз дръжките от пресните подправки никога не ги хвърлям и ги използвам винаги за бульони. Трябва да знаете, че е много важно и всяка една кухня, един от най-големите разходи са пресните подправки. И никога не се изхвърлят дръжките. Те дръжките реално имат повече вкус от самите листа. Тъй, че винаги може да ги ползвате, да добавите вкус на ястие и после може да ги извадите. Или ти като прецедите бульона, те няма да ги имат. Така че сотираме и всичките кости и глави. И другото много важно е, ако искаме да направим хубав богат бульон, не слагаме 1 кг кости и 20 литра вода, което после бульона ви изглежда като чиста вода. Аз го наричам измита тенджера. Между другото имаше една-две супи, където бульона изглеждаш точно така. Нали, тя пак е вкусна, защото ви пак ще сложите зеленчуци, ще сложите рибата вътре, обаче няма как да се сравни с един богат бульон, дето сте направили и после с него да тръгнете да правите супата. Така че правим, вече сме стартирали този бульон, ще сложа и водата и не слагаме прекалено много вода. Както ви казах, по принцип си има стан. Кажете, Шеф Коля, вие казахте не много вода, а колко точно? Каква е пропорцията? Ами по принцип има и пропорция, обаче тази пропорция не винаги е съществена. По-скоро трябва да гледаме пропорцията количество продукти на тенджера и примерно сега
маслиново масло. Зехтин, този зехтин нали, всеки знае миди на тенекия, какво слагаме? Нищо, просто ги слагаме на горещена повърхност и те се отварят. Като готвим миди няма нужда да добавяме вода. Това е нещо много грешно, защото ние по този начин просто им измиваме вкуса и той остава в тая вода и тя става една вода, нали, то даже не е бульон. Тъй, че просто загрейте си както трябва денджерката. Аз сложих малко зехтинче просто, сложих мидите, леко ги развъртаме, сега ги покриваме, те за 3-4 минути са готови. И бульона, който мидите си пуснат, ние ще го добавим към другия бульон в случая и самата ядка ще изчистим и ще я сложим вече накрая в супата. Докато шеф Колев приготвя бульона и мидите, аз съм се заела с нарязването на зеленчуците за нашата супа, които в случая са лук, моркови, селери, цели на стъбла и ще има домат. Домата как ще го обработим, шеф Колев? Да, домата сега така суров ли ще го сложим? В момента правя шаран. Много пъти съм ял. И харесва ли? Имало е такива, които са ми харесали, обаче то много разлики има. Има риби, които са малко с по-силен аромат, но пак казвам, нали, зависи как обработите рибата, зависи. Сега вие ако сложите някаква риба, дет не е прясна, не е измита както трябва, глава с хрилети, много ясно, че ще стане гадно, нали, ама ял съм риба и с толстолоб и с по-линия, пък толстолопа знаете го как мириш някой път. Но то пак зависи, защото сега има вече високо качество шаран, толстолоб и всички тези видове риба, които са гледани на места, където самия водоем е чист и рибата го няма, то е дъх гадния. Така че да, може да се прави с сладководна риба със сигурност. Саламурийка не чухвое и саламура по Дунава има. Това има ли подобие? Саламурата, доколкото знаме, е вид супа. А саламурийката в нашия край е вкусител, който сервираме към самата супа. Както, например, към шкембе чорба се сервира оцет с чесън и лют пипер, така и ние приготвяме отделно нещо като вкусителен сос. Аз даже някой път го приготвям като паста. От различни билки, зеленчуци, в случая ще използваме днес морков и може да е пикантна, може и да не. Саламурийката варира според вкусовите предпочитания на готвача. Ние с шеф Колев пък бяхме неотдавна жури в Шабла. Там към всяка супа имаше саламурийка, всяка саламурийка беше различна и накрая дори имахме награда за най-креативна такава.
Виждате, бульона вече изглежда доста добре и вижте колко много неща има в него и колко вода има. Това е много важно. Да, и чесън слагаме. Не една глава чесън има тук, просто разрезана през средата. Вътре за аромат. Тук сме сложили девесил и копак дръжки, но това Мариана, защото обича. И магданос може да сложите. Както ви казах, всичко е въпрос на вкус. Тук даже господина, дето беше жури, ми каза, че не бил тия подправки, не му харесвали, той Джорджен бил слагал. А за мен гюзом, освен на боб и на агне, ми е малко странно, ама... Шеф Колев, аз приготвям бобена чорба с гюзом и миди. Естествено с миди. Пробвайте. Да. По принцип слагаме зърна, обаче забравих да ги сложа и сега ще сложим малко. Може да си признаваш сега. Аз тук имам смесен пипер. Единия между другото той е много интересен. Даже правихме с Мариана една съвместна вечеря. Бял пушен пипер. Аз съм пристрастена към него. Ама малко ще сложим. Само малко, защото като сложите много... Каквото и да се готви, е хубаво да не е нещо да... Доминира. Сега това е рибена супа, трябва да има вкусна риба. Аз затова и когато оценявах, избрах супата, която имаше най-много риба, имаше най-много вкусна риба. Но аз не избрах тая, която спечели, тъй че... Аз я избрах. Просто така станаха нещата. Аз като има пиперка вътре и мида и всичко свърши просто. И така сега леко сутираме зеленчуците, защото става по-вкусна така супата, но без цвята, ако можем. Сега тепърва ще правим саламуриката. Не, това е вече супата. Така че... Сложа вече малко бульон. Трябва още да стоя, ама... Просто да могат да почнат да се варят зеленчуците, защото все пак няма да въдържим цял ден. Но общо взето, нали, ако имате някаква предварителна подготовка, около част от тема на рината супа. Не е нещо... Нали, като се направите бульон 30, по-скоро отнема подготовката повече време. Нали, вие ако имате 5-6 вида риба, ако имате 5-6 вида риба, вие докато правите рибата само ще мине примерно 1 час. В моят случай е по-малко, ама вече зависи, нали, кой с каква скорост работи. Но както казах, за мен е важно да направите богатия бульон, но не да я сложите всичко вътре в този бульон и после да чистим рибата и после аз на всяка втора лъжица да ви плюя кост. Нали? Не. В смисъл, плюс не това, когато се сложи цялата риба вътре, технологичното време за приготвяне на филето и на костите е различно. Някак си се губят ценните гастрономически качества на филето, не е ли така? Да, аз даже смисъл, ако да кажем, че в ресторант сервираме супата, дори самата риба в супата се готви отделно, примерно на пара. Тя е нарязана, ето е рибата, вижте. Тези всички видови риба, това са филета нарязани на купчета, ето готови. И ние ще ги пуснем вече в супата. Но примерно това, ако е ресторант, искаме да направим нещо вау, както трябва да бъде технологично и т.н. Тая риба, примерно, бих я сготвил на пара и просто да ви я пусна в супата, защото така ще има много повече вкус. И няма да се разпада рибата и вътре да е като пюре. Нали, ви искате да едете купчета хубава риба, добре сготвена, не вече разпадаща се. Да кажем, сега говорим за най-добрия вариант възможен. Нали. Ясно, значи ще филтрирате бульона и ще го слагате в Да. Ето аз го филтрирам, но ще го, ето виждате сега, примерно повече от това не би трябвало да ви ври бульона, защото почва да става кофти. А тук и главички са Да, тук са всички зеленчуци, за които говорих, и главици и костите. Ето виждате как вече се разпада, реално няма нужда повече да го готвим този бульон, виждате? Вижте рибата как е. Тя вече се е пуснала вкуса вътре, ние колкото повече сега го врим, само го разваляме един ден. Тези зеленчуци не се ползват повече, нали? Моля? Не. Да ви кажа, какъв е на рибена чорба, когато имаше маслини. Маслини. За първ път го чувам между другото.
Созопол. Еми да, те там са силно повлияни. Да. Аз обичам да слагам на рибената супа и картофи. Сега някои хора не слагат, но Като Мариана, например. аз обичам да има въглехидрати вътре и дава малко плътност. И за мен става по-добре, ама това пак е въпрос на вкус, нали? Сега, както казах, имаме 1000 рецепти тук в България. Тъй, че... Да питам това за казана или всичкото, защото тук си всяко. Няма. Ние не го ядем. Ние сега да правим тук нещо горне. Зеленчуците стават. Ами може да си ги отделите естествено, да си ги намачкате, пюрирате, но не и да ги сложите обратно. Аз не ги хвърлям, но сега в момента тогава вече пък нищо няма. Поемам пълна отговорност. Според мен черноморската мида е една от най-вкусните в света. Яла съм много видове и просто съм пристрастена към вкуса ви. По принцип черноморската Черна мида. всякаква, дали миди или каквото и да било, тук е много силен вкуса, защото динамиката на Черно море е много голяма и не знам дали знаете, но Черно море е било сладководен басейн, после е влязло в Средиземно море през Босфора и е станало соленоводно. И поради тази причина, даже много надълбоко на някои места все още отдолу водата е сладка. Но това дава съвсем различна динамика на самото Черно море и тук сега за нас много ясно, че българското ще е най-вкусно, защото ние сме израснали с него и... Що за някой гръцкото е по-хубаво? И нали вкусът е много по-добър, обаче аз бил съм в много държави по света, работил съм в различни държави и ако трябва да съм честен, тук вкуса на нашите плодове и зеленчуци само могат да се мечтаят другите държави. Ние живеем тук в някакъв рай, обаче просто масово хората не го оценяват и когато малко пътуват и се върнат, тогава го осъзнават. И аз по себе се съдя, защото и аз бях така. Не осъзнавах реално ние в какъв рай живеем тук, колко уникални продукти имаме. Лошото е, че масово хората не могат да се позволят да си купуват тия качествени продукти и се изнасят.
примерно трюфели, патици, патешки магрета, гъши, дроб. Сега се произвеждат и много телешки продукти вече, има ферми за много скъпо месо. За Изобщо, патишко също. въпросът е, че масовият човек не може да си позволи тия продукти и търговците ги изнасят. Това е. Но както и да е. Хубаво е хората да почнат да търсят повече качеството и да наблягат на българското, защото няма кой друг да го спаси, освен нас. Нали, ние ако не го търсим и не го искаме, виждате какво става. Не, то няма... Колко български ресторанти има в Бургас? Някой ако дойде да ми каже 5 български ресторанта, ще му дам пари. Няма. Просто може да има тук-там някои ястия, ама ресторанти почти няма българска кухня и ресторанти. Тук имат няколко, ще Добре, заведа. ама 5 нямат, със сигурност. 5 няма, поне аз не знам за 5. Но се сещам за 2. В смисъл, искам просто един призив към хората да дам. Обичайте българското, купувайте българското, говорим за продукти. Най-малкото, нали, когато е в сезон нещо и е тук близо до вас, сега ще дадете 1-2 лева отгоре за българския домат, не мисля, че нали, ще вас събори. Обаче за този производител е голяма работа, защото българските сортове домати са на изчезване. Защото всеки търси ефтиното, турски, филини и т.н. Нали, всеки се знае, нали, ама хубаво е да... Ако можете да подкрепяте българските продукти и производители, защото много продукти са на изчезване, български сортове и т.н. И черноморските дарове. Сега Мариана прави тук саламуриката по нашия стандарт. По твоя. По моя, добре. Притесняваш се, че няма да стане както трябва. Да, затова гледам да си измия ръцете с тебе. Сега настърган морков ще сложим. Да, наситно го настържа. Да, чесън задължително. И него смятам да настържа. Тук има копър и девесил. Също трябва да нарежем. Ако искаш аз започна да режа, да. Не се ли справям, шеф Колев? Не, ще изчакам. Имаш време, викаш. По принцип, ние ще направим с зехтин. Както казах, ако искате, ако не обичате зехтин, може да се направите с слънчогледово олио, обаче... И ще ползваме един много специален продукт. Да, зехтина е много по-здравословен за организма и ви препоръчвам да ползвате зехтин. Като киселина ще използваме лимон и нашият любим оцет с шафран. Всъщност у нас в България се произвежда разкосен шафран, аз съм пристрастена към вкуса и аромата му и често си го слагам в мидената супа, шеф. Да, ето един български производител. Опитваме се да подкрепяме колкото можем. Те са реално сдружение, има сдружение на шафранопроизводителите в България. Те са обединили, освен че продават шафрана си, произвеждат различни продукти с шафран. И също шафрана е нещо, което в България много се е ползвало и в момента сега той е най-скъпата подправка в света, ама... Те трябват минимални количества за една рецепта. Но примерно този оцет, нали, шафран с морски дарове доста добре се връзва. Сега шафрана е малко като трюфелите, или ви харесва, или не ви харесва. Надявам се, че ще ви харесва в случая, ама ние ще го сложим в саламуриката. Така че, но е доста интересен и хубав продукт. И е достъпен. Да, шафрана има много уникални качества за човешкия организъм. Сега ще ме линчуваш, ама на шопската салата си слагам от такъв оцет. Ти пък. Ето, казах, че ще ме линчуваш. Въпрос на вкус сега, всеки се знае, но ние ще сложим просто една капачка в саламуриката да даде малко по-интересен вкус и да е още по-здравословно, защото както тръгнах да казвам, че шафрана има много такива здравословни качества за организма, подобрява кръвното налягане, много други неща. Ако ви е интересно, може да прочетете за шафрана. Мощен антиоксидант. И нали, ако примерно може дори чай да се правите от шафран, е много здравословно. Аз не съм най-добрият пример за здравословно хранене, то се виждам, аз си обичам храната. Обаче гледам да ям здравословни продукти, тъй че нали, качествени, просто повече ям от тях. Проблема не е в качеството, в количеството. Да.
Трябва да пробваме да видим дали са сварили тия зеленчуци вече, да завършваме, че хората сигурно вече нямат търпение. Значи сега, ако не стане по-вкусно от на участниците, Направо знаеш, трябва да се крием тук да... приятелката ми да вади колата тук отпреди да си ходим към Варна направо. Еми, виж, ще кажете сега, ще видим какво ще стане. Моля? Едно да е хубаво. Еми, да, но. То ще Искаш е ли да хубаво, пробваш? ма въпросът е да е Искаш по-хубаво. ела да пробваш, шеф Колев ще даде сега. Не е готово още. Не е готово. Още са малко са рои зеленчуците. Не, няма да му даваме. След малко ще те извикаме, моите момчета. Трябва още 10 минути да поварим. Тъй, че може да се върнем. Тук имаме също две други неща, които искаш да ти давам това, да? Прав. Всичко е наред. Само да... Ага, добре. Бях почнал да говоря за саламуриката. Ще има вътре настърган морков, чесън, ще сложим една люта чушка, тъй че на който не му понася лют, после няма да се слага саламурика. Без семките. Ще сложим копър и дивесил. И също, както казах, зехтин, лимонов сок малко, шафрановото олио, оцет. И тук сме направили едно олио от билки, което ще сложим малко и в саламуриката и ще сложим и на всяка супа отгоре, просто да довкусим. Едно доста богато, интензивно зелено олио. Я да го помериш, какво е това. Добре. Става. Става ли? Бях се притеснил. В него съм сложил същите подправки, които ползваме и в бульона. Идеята е, че по принцип мазнината прави супата малко по-богата и нали, това е един вид, ако имате много подправки и искате да направите нещо с тях, но виждате, че няма да може да ги използвате, просто ги трансформирате в едно интензивно ароматно олио и това олио вече се го държите в хладилника и то ще издържи много дълго време. До 2 седмици може Тъй, че може и повече, вече зависи как го... Хубаво е да не стои на слънчева светлина, затова съм го сложил в такава бутилка, където не прозира, защото светлината убива свежестта и цвета му. И общо взето мисля, че е това. Мариана. Това ли е? Ако нямаш, смисъл от гледна точка на технологията и презентацията ни, но Да. може да обсъдим други неща в следващите 5 минути, докато завършваме нещата. Саламурика можем ли да си приготвяме така в буркани като песто и да си я ползваме зимата от градински билки? Ние можем, ама няма да е... Ако това е само базата правим? Това е нещо, което според мен е хубаво да си го правите за днес, примерно. Мисля, не е нещо, което да правите, да го оставяте за зимнина, защото няма да е същото, нали? За да го запазим, трябва да го пастеризираме. Вие като го пастеризирате, то с чесън, те с моркови, то всичко ще се сготви, то няма да е също. Прав си. Че аз лично не бих, но сега ти можеш да си кажеш за... Не съм го правила. Не, за твоето олио. Нали, ти си донесла такова олио, да скажем. Да, аз съм голям почитател на смокините, като използвам абсолютно всяка част от тях. В моята книга имам рецепти доста с смокини, стари, по-нови интерпретации. Правя си прах от смокинови листа, който влагам в различни десерти. Между другото ги пия като напитка, като вместо да ползвам мача, си слагам прах от смокинови листа, за да наричаме българската мача. Всеизвестен факт е от нашите баби, прабаби за полезните свойства на смокиновите листа. Естествено и плуда. За мен това е плуда на боговете. Мислиш ли? Сигурно. Това е доста аристократичен плод, между другото. Но сега в момента е в сезон
И аз съм направила олио от смокинови листа с аромат на смокини, които доста добре хармонират с рибата. Научно доказано е, шеф Колев. Добре. Добре. Що каза? Смисъл, вярвам ти. Просто, нали, аз ето научих нещо от теб днеска. Аз не съм ползвал смокинови. Аз примерно ползвам смокинови листа, да се направим инфузия за чай или лимонада или нещо такова. Аз си ги паса. По принцип, между другото, смокиновите листа имат повече вкус от самите смокини. Вярно. Така че ако искате да правите някаква инфузия дори за десерт или нещо... Обясни на хората инфузия какво е. Чай. Чай от листа. Нали, инфузия е да вкарате вкуса на нещо в някаква течност или олио или там каквото е, в което искате да го инфузирате. И после може да го ползвате за десерти, за сладолед, И Мариана беше, тя е луда на тема тия смокинови листа. Тук скоро правихме една вечеря, беше направила десерта с... Ти го кажи, искам да чуя как говориш за моя десерт. Беше направила, беше дехидратирала тия листа и беше ги вкарала в един десерт. Само че не мога да се спомня сладолед с козе сирене и смокинов. Не, аз имах сладко за солен тази беше. друга вечеря, където беше направила крем някакъв. Да. Това е друга рецепта, базирана на стара българска варненска рецепта. Има е в моята книга. Там десерт от прясно сирене, пресносолено сирене, което си е нещо като локал местен чизкейк. Това сме го правили още 1896 година, нали? Чизкейка не е нещо ново, но просто така, сега така го наричаме. Аз взаимствах тази рецепта и си я направих по малко по-модерен начин, като добавих прах от смокинови листа вътре, самия плод от смокини и зелени смокини. Да има текстури на смокини и изобилие. Почти съм готова. Добре. Чакай, че чак да сложа от това смокиново вода. Не знам колко се вижда, но ето как изглежда долу-горе. Сега ще сложим поправките, но аз я правя малко по-гъста, за да е по-силна и една малка лъжичка за една купичка супа е достатъчно, нали, за да ти даде този вкус. Така добре ли са ли да ги наситня още? Наситни ги. Само да е по-добре от номер 5 там, де спечели, пък както... Значи по целия път до Варна ще го слушам. Въпреки, че нямаше саламурика, ама... Ама имаш и миди. Аз просто съм разстроен, че номер 8 не спечели, защото гласувах за него. Не знам дали си Ама защо даде точки на номер 5 тогава? Защото беше добра. Да, за мен беше на второ място, ама сега затова сме няколко човека жури, за да е справедливо всеки да си каже мнението и да се сметнат точките и така. Така че най-добрият спечели най-честно, който беше номер 5, вече забравях името. Който не си сподели тайните на хората. Той някъде тук готви, ама... По принцип рецептите са да бъдат споделяни. Ние с шеф Колев сме на това мнение. Ние не криме рецепти, но... Защото така всички ставаме по-добри. И двамата сме преподаватели, така че... Аз ако бях човек, който си крие рецепти, нямаш да отида да преподавам в университет, щях да си... Нали, дори съм написал книга, виждам, че един човек има интерес. Книгата е супер ефтина и достъпна и съм описал всички основи, само защото искам повече хора да знаят как правилно се правят нещата. Като готвим риба, няма значение технологията. Най-важно е колко дълго ще я готвим. Защото рибата през готвена е ужасна. Нали, сега по много видове печена риба може да направим. Може да я изпечем в... много е популярно да се прави тази кора от сол. Да увим рибата в кора от сол и да я изпечем във фурната. Иначе директно ако печем, зависи филе ли е, зависи цяла риба ли е. Много е относително, защото какъв вид риба, отрязана ли е, не е ли отрязана, филе ли е, цяла риба ли е. Но най-важното е, според мен, ако печете риба във фурна, да не я готвите прекалено дълго време.
И да не е на много високи градуси. Защото всеки един вид месо, риба или каквото ще да е, на колко по-високи градуси готвим, толкова повече буквално разваляме структурата на месото, нали? Клетките се пукат, всичкия сок изтичат. Тъй, че примерно, ако печете риба във фурната, аз бих казал най-много на 180 градуса. И винаги първо трябва да е загрята фурната, за да може да се запече. Примерно, да кажем една цяла скумрия или филе скумрия да го сложите във фурната да го изпечете, ще не повече от 15 минути. След 15 минута вече почваме то става подметка. И повечето риби, тъй че може би по този начин до някъде ви помогнах с отговора си, защото е много универсално. Ами, готови ли сме? Май сме готови. Хубаво ли? Не пробвай. Само саламурика да ядеш. Да. Вземете си по един хляб и бъдете. С рибата осолената беше... Малко сол трябва да прави, не? Сложих. Още ли? Добре, не ги слапай. Наливай я. Айде. Ама рибата, супата да пробваме. Да, Само преди да си изкарам дадем. още една лъжица. Нема е добре на сол. Чакай, ще дам още една лъжица. Благодаря, шеф Коля. Те останаха ли от тия потора? Да ги Да. нарежем и да ги пуснем тях в... Да, стане. Как желаете да ги нарежа? Ай, да, я ще ги нарежа. Че нямаш цяла вечер. Ами да се организираме и да почнем да сервираме, който иска да дойде да пробва. Общо взето готови сме, готова е супата. Така че заповядайте. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че сте научили нещо. Някой, ако се интересува, иска да научи повече, ето къде са нашите две книги. Имаме Това е. асистентка, която ще ви разкаже за тях, ако имате желание. Само ще ми трябва една минута. Да изключа котона, шеф Коля. Ето имаме колкото си искаме време, нали? Няма как да е същия резултата. Но още веднъж много ви благодаря и ако някой има интерес към книгите ни и иска автограф, ще бъдем тук още известно време, така че Заповядайте. забавлявайте се. Тази вечер предполагам, че ще има много хубава музика. Поканете приятели и до скоро! Благодарим ви.